дуето! Всички българи чакат концерта. Кой концерт? Не знам. Концерта на Куку Бенд и Слави Трифонов. Давно не съм пял. Трябва да... Айде. Ми да, защото напоследък трябва да направим един концерт. Трябва да правим един концерт. На 25 септември 2015 година, точно преди 10 години, на това място вие направихте най-великия концерт в историята на България. 70 000 души запяха песните на Куку Бенд заедно с вас. Всеки ден ние чакаме ти да обявиш концерт. А аз съм убеден, че и музикантите мечтаят отново да засвирят тук, на най-голямата сцена в България. Чуй какво има да ти каже всеки един от нас. Искам да направиш нов концерт. Моля те, Слави, направи концерт с Куку Бенд. Моля те. Още от малък с баща ми слушахме твоите песни. Нямаме търпение вече да направиш концерт на Националния стадион Васил Левски. Чакаме с нетърпение пак на стадиона. Никога не съм бил на ваш концерт, а пак съм израснал с вашата музика. Вече минаха 10 години от последния такъв. Няма кой да направи такова шоу, освен ти и Куку Бенд. Това е незабравимо шоу. Бих искала пак да присъстваме. Ще бъда там задължително на 100%. Ще бъдем там. Ще напълним стадиона. Обещаваме, че ще напълним целия стадион и ще бъде много яко. Отново искаме да напълним този стадион и да запеем песните ви заедно. Искам да дойдем! Наистина очакваме с нетърпение. Целувки! Хиляди фенове на музиката ви, отново ще пеем с вас. Нека отново направим тази невероятна емоция, наречена концерт на Слави Трифонов и Куку Бенд на Националния стадион Васил Левски. Със сигурност ще има голям концерт на Куку Бенд с бенд лидера на Куку Бенд. Значи не очакват зрители. Със сигурност ще има, това ви го гарантирам. Слави, няма, не искам, има концерт. Национален стадион Васил Левски. Слави Трифонов и Куку Бенд.